Домът на архитект Ганев е изцяло в арт деко. Както и този на архитект Данев, също гений на дизайна. Но докато Данев тази зима трябваше да си купи още 2 кубика дърва, Ганев си взе онзи съвършен шкаф от лакирано дърво. Най-неприятното за Данев дори не са саждите от камината, а това, че когато зимата е по-студена, коледният бонус изгаря първи. Открий разликите. На природен газ е по-чисто, по-лесно и по-икономично. Овергаз. Енергия за по-добър живот.